среща на това малко връхче е имало крепост. Село Сидянковци. Село Сидянковци, това е Габровско. Аз съм от южната и страна. А пък зад мене е село Рясковци на 600 метра. По права линия е крепостта. Е, това е Рясковци. Габровско. Намира се. Рясковци на около 4-5 км от град Габрово. Вероятно крепостта е служила за охрана на път. Вероятно тук е минал за село Янтра и там има около Козирог една камара крепости.